Здравейте, представете се. Казвам се Атанаска Радова и преподавам в училище Димитър Благоев. Преподавам по математика на учениците от 5, 6 и 7 клас. От колко години сте учител? Учител съм от доста години, много отдавна. Ако можете да изберете, по какво щяхте да преподавате? Сигурно отново бих си избрала математика, защото математиката е наука, която е фундаментална за всички природо-математически науки. Всички, които учат физика, химия и биология, но най-вече физика и химия, трябва много добре да знаят и математика. Любимия предмет на всички. Как помагате на учениците с трудности? Учениците с трудности давам консултации, индивидуални занимания с тях. Вашите пожелания за 60-годишната на нашето училище? Пожелавам училището и учениците в това училище да се представят успешно в различните изяви, в различните конкурси и олимпиади. Благодарим за прекрасното интервю. И аз ви благодаря.